Това оборудване е подходящо за всички видове кутии с кръгло отваряне на ламарина, алуминиеви кутии, пластмасови кутии, хартиени кутии и опаковани продукти. Първо вакуум, след това азот и накрая запечатан. Ефективно удължава срока на годност на продукта, идеален за храни, напитки, фармацевтични и други индустрии. Той приема режима на работа на единична глава и двойни камери. В процеса на завършване на работата по запечатване в една камера, другата камера може да завърши работата по поставянето на кутията. Което го прави по-безопасен и по-продуктивен в процеса на експлоатация на оборудването.